Добър вечер, следва Спорт по BTV. Аз съм Гергана Гунчева. Пореден медал за българските штанги. Христо Христов грабна среброто в категория до 109 кг на Европейското първенство по вдигане на тежести в София. С подробностите от Арена София включваме Калоян Кюркчиев. Калояне, здравей! Здравейте от Арена София. Осмия ден на Европейското първенство по вдигане на тежести донесе ново отличие за България. Сребърен медал за Христо Христов, който преди 24 часа пък вече от 24 часа е в нова роля, тази на баща. Христо, първо поздравление за това, че вече си в ролята и на баща, че всичко е наред с раждането на твоя син. Предполагам много специални 24 часа за теб. Ами да, по принцип по-малко са от 24 часа. Жена ми роди вчера в 8 без 10 и малко така емоцията не ме остави да спа цяла вечер и се вижда и днеска как бях. Ще се реванширам с други състезания, на които се поправя. За мен истинската победа е, че най-после се роди сина ми, много дълго очаквано. И искам да кажа само, че ги обичам двамата с майка му. Нямам търпение да си ги изпиша вече. България вече има нов медал, сребърен такъв на Христо Христов, категория до 109 кг. Утре ще бъде и последният ни участник в Европейското първенство, а именно Джесика Иванова. Благодарим ти, Калоян Кюркчиев, за сребърния медал на Христо Христов на Европейското първенство. Като навик да посрещат шампиони. Така приятели и роднини определиха успеха на европейския шампион по вдигане на тежести Ангел Русев. Заедно с него в залата в Русе с торта, шампанско и премии бяха приветствани и бронзовият медалист Джан Зарков, както и сестрата на Ангел Рени. Временният президент на Българският футболен съюз Михаил Касабов се впуска в битката за ръководител на футболната централа. Кандидатурата му ще бъде издигната от Славия. Михаил Касабов е вице-президент на федерацията вече 29 години, а започва работа в БФС преди 45 години. Президентът на Славия Венцеслав Стефанов издигна Касабов и обяви, че той винаги е бил вътрешна опозиция на президента на Съюза Борислав Михайлов. Неоцапан, неопетнен. Касабов, който беше избран от изпълкома да отговаря за организацията на Конгреса, каза, че не вижда конфликт на интереси в това. Хората, които ме познават, знаят, че я завлизам така Конгреса, че да бъде федерации, демократичен и че бъде всички федерации поставят федерации от Бойя. Преди три седмици другият вице-президент на БФС, Йордан Лечков, прогнозира, че Касабов е кандидат на опозицията около Димитър Бербатов. Новият кандидат за тази клика опонентите, новият кандидат за президент е Мишо Касабов вече. Днес Лечков не коментира темата, а от щаба на Бербатов също се въздържаха от коментар. Освен в БФС, Касабов е работил в международния отдел на Левски. От сините днес казаха, че не са решили кой ще подкрепят на Конгреса. Нека първо да видим кои са всичките и тогава ще чуете и нашето становище. Изборният конгрес е на 15 март, а кандидатури за президент се приемат до края на февруари. Лудогорец направи обрат срещу лидера в първенството Черно море и се наложи с 3 на 1 в Разград. Двата отбора са на върха в класирането с актив от 45 точки, колкото има и ЦСКА. Кирил Десподов е главен герой в най-новата ни дигитална мини-поредица, която можете да гледате от днес на btvsport.bg. С него в Солун бяха Валери Генов и Миряна Мирочник. Намираме се в Солун, където българите правим, разбира се, асоциация с Бялата кула, с морето, с нощния живот, но в следващите три дигитални епизода ще успеем да ви потопим в живота, в обаянието на Кирил Десподов тук, в Солун. Купата и шампионата. Искам да си направим селфи с двете купи. И с българското знаме. Това е задоволително. Останете с новините на BTV. Хубава вечер!